А сега е време да потеглим надалеч, защото поредицата Кухня в куфър ще ни отведе в богатата на култура Грузия. Наш гид из родината на виното е Георги Тошев. И сега от него ще разберем защо едно от традиционните грузински ястия никога не се яде с нож и вилица. Грузия е много древна държава. Една от първите в света приела християнството като държавна религия през 337 година, с изключително интересна старинна култура, обусловена от трудно достъпния Кавказ. Грузия е пълно с крепости, манастири, базилики, датиращи от 4 век, а средновековната култура от 12-13 век е оставила още по-запаметяващи същински замъци и укрепления, подобни на европейските. Грузия също така е и с отколешна винарска традиция. Тук е открито най-старото доказателство за направата на вино от човека в света – фрагмент от делва, която се използвала за вино на 8000 години. Грузия е известна и с изключителната си кухня, която примамва туристи от цял свят. От 8 години Михаил Бигашвили е главен шеф в традиционният грузински ресторант Кахури. Той е човекът, който пренася традицията в грузинската кухня през годините до днес. Адаптира вкусови рецепти към съвременният вкус на посетителите, води кулинарни курсове и е отговорен за приготвянето на всички грузински ястия в ресторант. Аз съм Михаил Бигиашвили, главен шеф в този традиционен грузински ресторант, в който се намираме, който се казва ресторант Кахури. Аз водя всички курсове и съм отговорен за готвенето на всички грузински ястия тук. Сега ще подготвим хинкали. Имаме две основни съставки. Тестото, което изглежда като лист, направено от пшенично брашно, наречено лота и сол. Трябва да бъде много плоско и изсушено, за да може да обгърне купата с месо. Месото трябва да е накълцано и направено от смес от свинско и телешко. Подправено е с марината от лук, лютичушки, сол и малко вода. Хинкали трябва да стане сочно. Взима се лъжичка от сместа и се загъва във формата на турбичка. Малко хора успяват да ги сгънат от първия път. Изисква се опит. Майстор-готвачите умеят да прегънат повече от 19 врътки и правят турбичките много красиви. Подсолената кипяща вода е готова и той ги слага директно в казана. Ще отнеме около 10-15 минути. Когато всички хинкари са сварени, ще изплуват над водата. Това е знак да се махнат от казана и да се сервират докато са топли. С Кети ще ви покажем как се яде този изключително вкусен и доста стар специалитет, който се прави навсякъде в Грузия. Кети, tell us. Най-важното нещо е, че нямаш нужда от тези. Вилица и лъжица. Забранени са. В никакъв случай не трябва да имаме вилица и лъжица, дори нож. Затова пък трябва да имаме салфетки. Това означава, че хинкари се яде с ръцете. Доста е топъл. It's hot. Да, и трябва да внимаваш. Помни, че има сок в тях. Когато отхапваш, трябва да изсърбаш сока. Вече развали едно хинкари. Така, най-важното е, че трябва да... Трябва да опитаме с друго. Why? Защото това е развалено. Това го развалих, потече, но сега ние ще го оставим и ще взема едно друго. Взимаме ето така, поставяме го и гледайте, за да не изтече соса и вътрешността. Ето, отхапваш. Аха, и правиме
и сърбаш от соса. Много е вкусно. Много е вкусно. Пълно е със сос. Ето сосчето, което може да се види потича. Още в древността кинкали е било основното ястие на грузинците. Приготвя се лесно от сравнително евтини продукти и почти всеки дом е могъл да си го позволи за закуска, обед или вечеря. Препоръчвам ви поне веднъж в живота си да направите кинкали у дома. На здраве! На здраве! Бон апетит!